Спечелил точки през изминалия сезон от световния рали шампионат. Какви са плановете на талантливия ни пилот за следващата година? Сезона беше много полезен за мен. Имах възможност да се състезавам с отбори на много високо ниво, дори някои от тях от заводско ниво. И въпреки нашата по-слаба подготовка от към финанси, автомобил и така нататък, бих могъл да кажа, че показахме добри резултати. Разбира се, трябва да изключим техническите неудачи, които, за съжаление, съпътстват автомобилния спорт. Миналата година имах повече възможност да карам. Колата ми беше определено по-добра. Не се чупеше толкова често и натрупах повече опит, отколкото тази година. През този сезон определено пропуснах доста възможности и до голяма степен това се дължеше на автомобила. Да стъпиш на подиум на световно е едно чувство невероятно приятно, поне за мен беше така. Все пак това е най-високата трибуна на рали спорта. И радвам се, че така успях да допринеса добър авторитет на българския рали спорт с моите класирания. Съжалявам за моите колеги. Бих искал да можеха и те да направят добри класирания. Тогава щехме да се представим по-силно като държава. Но те са по-мали от мен. Мисля, че ще имат възможността за напред да се изяват. Нямахме възможност да подсигуриме бюджет за българските ралита. И лично аз съжалявам, че не можах да участвам, тъй като винаги в България карам с много голямо желание. И надявам се тази грешка за година да я оправим. 2004-та ще бъде една пълна година за нас. Предстоят ми над 12 състезания, целият български шампионат, плюс европейския рали шампионат с новия регламент. Ралицата от европейския ще бъдат 9 с коефициент 20, от които аз правя сметка да участвам поне на 7 от тях. И най-вероятно няма да мога да стартирам на двете най-далечни състезания. Това са Белгия и Мадейра. Хубавото при мен е, че поддържаме добри отношения с моите спонсори и година за година винаги преподписваме договорите. Бих искал да използвам възможността да им благодаря за тяхното доверие към мен.